Историята, която ни разказват за близкото ни минало, не е нищо друго, освен пълна лъжа. Твърде дълго човечеството е разчитало на образователната система да получи своята официална история. Проблемът е, че тяхната история не се вписва. Има огромни грешки във времевата линия, които ни показват, че не само са ни излъгали, но и умишлено са скрили истината за предхождащата ни цивилизация, без да споменават, че са били много по-напреднали от нас. Транспортът е бил много по-развит, както и сградите, които са построили, са произведение на изкуството, което ние днес не можем да повторим. Поглеждайки в историята, виждаме стотици доказателства, че този свят е бил открит и след това унищожен, за да се прикрие истината за миналото ни. Точно такава функция изпълняват семействата, които управляват света ни. Семейства като Ротшайлд и Рокфелер. Колкото по-малко знаем за миналото ни, толкова по-ограничени ще бъдем и толкова по-лесно ще бъдем управлявани.